Здравейте на всички, добре дошли на втората изложба на спектакъл на Чирски галерия Студъл. Решихме, че няма да чакаме повече, тъй като тази вечер се откриват 3 изложби и всъщност непрекъснато минават и тръгват хора още от 5 часа. Просто искаме да споделим с вас защо направихме тази изложба и какво се е случило. Признавам си, че убеждавах спектакъл в продължение на 2 години да направим изложбата, да покажем неговите виртуални паметници. Поне част от тях, тъй като галерията не е достатъчно голяма. Всяка една негова виртуална изложба се очакваше с огромно нетърпение във Фейсбук, но ние всички знаем, че Фейсбук и интернет не могат да ни дадат реална представа за това, което представлява творчеството на един автор. Мисля, че Спартак най-накрая продаде, съгласи се, че можем да направим такава изложба. Истината е, че той е един от малкото автори, които не правят случайни изложби. Винаги при него има идея, сериозна мисъл по представянето, по организацията, дори до етикетите. Тоест, при него не държи правилното ми, хайде да покажем там, да изберем няколко работи и да ги покажем в галерията. Изложбата е предизвикателство, както виждате. Опитахме се да предадем в някаква степен атмосферата от неговото студио, от ателието му. Не знае дали сме успели, вие ще кажете, но аз съм изключително щастлива, че Спартак в една важна за него годишнина реши да покаже тази изложба отново в галерия Студъл, да ни се довери, тъй като той прекрасно знае, че за мен той е не само автор, а и много добър приятел. И всъщност ние с него винаги работим с огромно желание, огромно настроение, в продължение на колко вече, около 9 години. Така че благодаря ти още веднъж, че си в галерия Студъл. И сега ще дам думата на Спартак, той да сподели с вас някои неща. Той би си е написал. Нямам да слово да си пиша. След тези думи аз не знам, няма да разведа впечатлението сега в моите приказки. Въпреки, че както каза Роси, аз всичко съм си обмислил и няма случайни неща, тук се получиха едни неща, които две неща тя спомена за едното, аз не го бях замислил да свържем ателието заедно с изложбената зала. Обикновено това са две пространства и човек не може да бъде в двете едновременно, преминава от едното в другото, докато тук ние сме ги свързали ателието заедно с галерията. Случи се така, защото няма достатъчно стативи, няма достатъчно пространство и се получи добре. Другото, което аз също не го бях така замислил, чудейки се как да направя под нареждането, всъщност двата виртуални паметника на Кристо и на Жан-Клод, както стоят един срещу друг, се получи една връзка там, където са възрастни. Те вече пътуват към вечността, са се запътили, се обръщат назад и всъщност се виждат себе си, спомените си виждат себе си като млади. Има една такава връзка. Има някаква романтика. Не, за нас възрастните хора това е вълнуващо. Това исках да ви кажа сега. Иначе, още малко търпение да прочета какво съм приготвил. Тази година е юбилейна наистина за мене, вече се разбра. Имах планове за голямо представяне в залите на СБК, включващо всички мои изложби от 1996 до 2024 година. Само от заглавията им може да се направи изложба, но поради различни причини не можах да ги осъществям. Вероятно, ако
имах възможност, щеше ми бъде много трудно, защото дори по-малко като една изложба да направиш много труд, пък за да събера работа всичките изложби, така че не съжалявам. Още повече, показах по-малка ретроспекция в Градската художествена галерия в Благоевград, благодарение на директора на галерията, колегата живописец Иван Милушев. Представих експозицията Предопределеност, включваща 6 мои изложби, избрани не толкова хронологически, колкото тематично идейно. Подборът включваше и последната за момента моя изложба и инсталация Целувката. Целувка, която, както се оказва, без да съм си давал сметка през тези 70 години, е предопределила не само творчеството ми, но и живота ми. Експозицията завършваше и с инсталацията Края на света. Чува ли се, разбира ли се малко? Защо беше нужен този увод? Защото предстоящата изложба в галерия Стубел, включваща проекти от 10 годишен период, също е предопределена от Целувката в едноименната изложба. Близо до сърцето. Но нали еротиката беше близо до сърцето на Дерменджиев, се питате вие? Не, еротиката е в сърцето ми. И не само, и не точно еротиката. Но за това се надявам да стане дума при друг случай, ако се изпълняват обещанията на галеристите. И ако системата ни пропусне през силното сито на цензурата. Изложбата Близо до сърцето също е ретроспекция, но на друг етап от творчеството ми, наречен Виртуални паметници. Той започна преди 10 години с виртуалното представяне на паметника на Георги Марков на площад Журналист. И до този година съм представил над 20 такива проекти. Изложбата е съкратен вариант. Показваме само част от тези проекти, както поради недостатъчно пространство, така и поради желанието да се акцентира не върху самите виртуални паметници, а върху работния процес, да се представят проектите от идеите през рисунката до глината. В този смисъл тази изложба спокойно може да се нарече и изборът на галерия Стубел. Експозицията включва и два започнати, но незавършени все още непредставени виртуални проекта, доколкото може да се приеме, че останалите са завършени. Те са заявка за следващи събития. Защо близо до сърцето? Това заглавие беше подсказано от приятелка, която буквално казва: явно тези твои работи са близки до сърцето ти. Изложбата включва портретни рисунки и скулптури на български интелектуалци, недооценени, умишлено забравени, сплашвани, изнудвани, оклеветявани, съдени, ограбени, принуждавани да мълчат, репресирани, убивани. Може би за това са близо до сърцето. Самият факт, че тези скулптурни портрети на Георги Марков, на Райко Алексиев, на Христо, на Иван Милев, на Змей Горянин, на Жорж Папазов, се явяват първите им скулптурни портрети в име богатото на портрети и бюстове родно изкуство, говори, че тези личности са били нежелани от българското общество и система, а вероятно и продължават да са не до там желания, въпреки широко рекламираните демократични промени. Може би за това са близо до сърцето. Тези проекти не са поръчка, няма да бъдат осъществени поне докато съм жив. Ако пък рано или късно се реализират, вероятно няма да бъда посочен като автор. Може би и за това са близо до сърцето. И на последно място, но не е по значение, тази изложба се показва в любима галерия с прекрасни домакини. Може би за това е близо до сърцето. Радвам се, че сте тук, че сме заедно и ви предлагам да изпием по чаша вино. Благодаря. Това е нещо, което благодаря ви. Тя си е вече в Америка.
Само живи и здрави. Знаете си, това, че малката също се казва. Вашата работа и като метафора го възприема. Това, което аз Скажи,